Значи за булка не повече от 34 лева. Аз бях заделил 22. То със всяка секунда се вдига, бе. Да. От 22 на 34. Аре, тук другото от кръсника. И булката ще вземем. Оф, сега ще покажа. Печатница отвори. Айде, бе! Имам и още, ама не съм ги изрязал. За тия послушай, ще дойме да не може. Чакай, кума, команда! Тази хубавата булка, Отивате целуваш. За 6 лева стана работата. Не, 6 лева на паркинга ме трябва каквата, не ми 6 лева. Въобще не беше на 6 лева работа. Браво! Оле! Оле! А някой кара. Оле! Някой кара. Барай! Само да ни изриниш градинката. Няма бе. Страката като ровят на булката сега. Наведете се още надолу, така Стига толкова. Стига толкова. Стига. Няма да трия после. Добре, бе, момичета, какво ще кажете за Швайнщайгер? Един час футбол да играеш не е толкова натварващо, като да правиш фотосесия.